Здравейте, приятели, аз съм бащата на Зара. Решихме да направим малко промяна изведнъж за дикта. Да, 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 приятели, аз съм Зара. Това е моят Макс, Луд Макс. Днес ще снимам видео в парка отново и ще снимам и новите части в парка. Тук още разбрахме, че някой почва на моето видео, но не знам кой. Затова го избутих и ти казах, айде, чао малко. Айде да ми се макси тука. И здравейте, приятели, как съм аз, изчезвай. Здравейте! Така, не знам какъв е, тук не е това официално, нека фирма и да бута тук, ама никой се не представя. Така че, да, аз съм Зара и отиваме да се разхождаме и с новите части на парка. Макс този път го няма, но той е на тениската ни с нас. Може да оставите по един лайк и да се абонирате за моя канал Звездинка, като натишате камбанката. Така. Само искам да кажа още нещо. И... Абе, каква Звездинка? Аз съм мога Звездинчо. Я изчезвай от тук. Здравейте, аз съм Звездинчо, бащата на Зара. Звездинка вече няма, тя отива някъде друга да из парка да бушува, да птича, да си играе. Абе, махни да си да си да. Добре, приятели, отиваме да се разхождаме из парка. А, и сме тъпо един лайк. Хайде! Окей, приятели, аз снимам в момента. Вижте там между рута, чакайте да приближа. Вижте как се... Това са някакви хора. Днеска между рута, както каза тати, времето е прекрасно. Прекрасно тия. Така да бех на някъде къмпирин, дива да съм спомен малко. Ето я и мама. Ето го и тати. Тати, кажи да... Опа, кажи за някакъв тук, където ме буташе постоянно и прекъсваше видеото. Не мога да кажа нищо, аз го не бих помнил. Да, точно така. Сега ние тук продължаваме по една пътечка, дето ходихме с Макси. И ще се включна, като видим някакво нещо по-интересно, кажем катеричка или нещо такова. Сега ще видим, аз на чулото мога да се огледа за някакви катерички. А, ето е отзад. Катеричка! Видях я. Знам какво се случи тук, що. Казах, че ще има катеричка и тя се появи от нищото. Тя май излетя от космоса. Не, наистина, все едно нещо стана. Аз казах катеричка и изведнъж тя се появи. Тя все едно скочи от нас. Е, там има още една. Катеричка, още една. Ето, говоря за катеричка, тя има. И той има катеричка. Ето я там. Две катерички. Еми, един лайк за катеричките. Айде. Окей, приятели, ние се включваме горе-долу с новите части. Това е нова част. Ето там дървета, много дървета. И си ходим по новия път. Да. Ето, между другото, там има тенис, мисля, че имаше там, не знам точно. Ето. И да. Хора, между другото, напишете ми в коментарите какви видеа. А искате да снимаме с мама някакви, които на вас ви искат, които вие искате и може да ги качим. Напишете долу предположение долу в описанието. А вие можете да ми гледате предишни видеа с картите и още едно видео, мисля, че бяхме качили. Новите ми две видеа от тук, тук и тук, някъде там. Ще ви излезат отгоре. Можете да ги гледате след това видео. И сега ние продължаваме да ходим. Ето там са детските площадки. Те пак ги направиха нови. Ето вижте. Ето ги. Там има нещо, не знам какво. Хора, между другото,
Мисля, че тогава май не снимахме, но пак бяхме в парка. Имаше един пън, но не знам дали снимахме, май не снимахме. Имаше един пън, бяхме с Макс, пак снимахме видео тогава, но не заснехме този момент с пъна, когато Макс и буквално толкова го беше страх, че той буквално се стъпи, са не знаеш какво да прави и постоянно лаше този пън. Да, да си извърви от криската. И да, добре, че го фанахме. Той не ще да избягаде. Ние тук сме на новата, една от новите части на парка, която е този фонтан, който в момента е спрям. И ето го там за малко, ще се качим и на моста и отиваме да ви покажем другите части нови на парка. Еми да, ето, нека да отиваме към другите части. Окей, ние дойдохме на езерото Пате. Аз го кръстих Пате. Защото вътре има патата. Много патата. Много патата. И сега сме на това езеро, което даже има табелка какво не трябва да правиш в това езеро. Както знаете, не трябва да хвърляме бокуци в езерата, язовирите, моретата и много други водни места, защото не е хубаво и не е чисто за природата. Така че, да, отиваме сега. Отиваме сега някъде. Чопин! И естествено няма как в парка да забравят за малките десица да си играят на парзалките, люлките, ето тази част. Значи е само за малки. И точно ето това корабто там, което го виждате, ето това там, дето се върти кормилото. С него се снимахме с баба ми, което го бях тогава на 3 годинки. Ето това там. И да, сега отиваме пак на там. Пауза! Ето, приятели! Виж каква красота просто! Хора, сега ще видите една снимка, сме излезнали сега с малко. Елате, сега ще видите къде ще отидем. Хайде! Елате, сега ще качим една сла. Айде! Качихме се! Айде! Хора, сега не знам какво е. Сега не знам какво е защо. Някакви кръгове. Ето ги имам и тате. Падаш много гадно резко везе. Ела, сега ще ходим по това мостче. Като мостче да е.
часовник. Това е слънчев часовник. Ето там, като дойде слънцето и се отразява на това там и то отбелязва колко е часа. Това е нашата пътека, която е естествено. Нашата е кръстена на Максо. Максуел, както искате да го наричате. Защото тук се разхождали Макс, който, мой, който иска да гледа двете ми видеа за Макс от тук или тук. И двете ще ви излезнат. Можете да ги гледате след това видео. Приятели, ние можем да завършим с много приятели така с тези листа, които ги казвам в момента. Ще завършим това видео, за жало се тръгвам от парка. И да, можете да дойдете да видите новата неща на парка и надявам се, ще ви хареса. Все пак, за последно оставете по един лайк, абонирайте за моята нова звездинка и се абонирайте за катеричките две, ако си спомняте. И за Макси, скоро ще ги пуснем в другото. Аз ще ви дам линк, когато ги пусна. И както иде, аз съм Зара, това беше тати, това беше мама. Може да оставите по един лайк. Да забирайте моя канал. Звездинка. Чао!